Добър ден, приятели! Днес ще ви покажа една пилешка яхния. Ето, махаме кожата на бучетата и ги слагаме в тенджерата да врат. Ето, слагаме и бучетата да врат. Да врят. Пускаме котлона и айде. Ето, посоляваме бучетата. Ето и зързавата, който сме приготвили за манджата. И това е един буркан грах. Грах лучена яхния, нещо такова. Ето и пилето. Съответно, то се отпенва. Ето така. Взимате с лъжицата, отпенвате. Ето така се отпенва пилето. С лъжицата отпенвате. Ето, пилето е отпенено. Много хубаво пиле от чеченския магазин. Страхотно. Ето ги и зеленчуците, подготвени, обелени за рязане. Лука и праза на дребни, морковчетата на дребни купчета, картофите на по-едри. Ето, режем праза така на 4. Наситно. Лукът по същия начин наситно. Ето така. Режем. И слагаме при праза, смесваме. Морковите по същия начин на няколко парченца. Ето така. Такива купчета се получават на малки купченца. Колкото граха. Ето, вече сме нарязали лука, морковите, картофите още чакат. Сега махаме пилето от котлона. И слагаме голямата тенджера да запържваме зеленчуците. Пилето е изкарано от котлона. Сега ще го прехвърлим в... Ето, запържваме лука и вадим пилето от тенджерата. Само бучетата изкарваме, за да се обезкостят. Доливаме малко вода, за да не се пържи лука. Пилето през това време е стинало и го обезкостяваме. Ето така. Взимаме само месото. И продължаваме с рязането на картофите. Един път по средата и така на по едри купчета. Който както иска така да ги реже, аз ги режа на по-дребни, за да ето така, за да може да се сварят хубаво. Ето и картофките са нарязани горе-долу на такива купчета. Не са за супа, ама и след това изсипваме морковите в манджата при лука. И бъркаме и когато не стигне водата, доливаме.
Разбира се, и малко сол, да не забравим. Който както искам, толкова сол. И бъркаме. Ето го пиленцето, обезкостено. Ето какъв хубав бульон направи пилето. Бульона го оставим, после ще го сложим в манджата. Ето, колко хубав бульон. И така, след като врат на котлона, червен пипер, черен пипер, на око и два от тези бульони. Не ги знам какви са, такива. Малко сушени зеленчуци. И малко универсална подправка вегета. Да не стане много солено. Доливаме малко водичка. И оставяме така да поври. Малко. Ето, подправките са умешали вече и изсипваме и картофите. Слагаме картофите и оставяме всичко да си вари. При което доливаме с още малко водичка да покри картофите и оставяме така да вари. Следваща стъпка, прицеждаме грахът. Ето, прицеждаме го и когато картофите се сварят, слагаме и граха. Ето, картофите са посварили вече. Така опитах ги, стават. И след това изсипваме граха. Ето. Граха се изсипва, след което доливаме с водичка. И оставаме пак да вари. И ето сега как става схемата от едно ядене да направите две ядения, две манджи. Ето, присипваме в другата тенджера. Това е вегетарианското фактически. Тук няма пилешко още. Все още няма пилешко тук. Тук е само зеленчуци. Ето, присипваме. Така. И тук в тая тенджера е пилешкото,
А тук продължаваме да ври на котлона и правим така от тази тенджера. Това е пилешкото с бульона на пилешкото. От тази тенджера присипваме в тази. Ето от тук. Слагаме тук. Ето. И тук вече е присипано пилешкото в манджата с бульона. Пилешкия. Оставяме го да ври, докато водата се изпари и после манджата е готова. После ще ви покажа крайния резултат.